Здравейте, аз съм доктор Малинов и това е нашето видео за пациенти за фоликуларна пункция. Фоликуларната пункция е процедура по изваждане на яйцеклетките от тялото на жената и даването им в ембриобокса за инвитро оплождане. Процедурата най-често е придружена от стимулация на яйчниците, за което имаме друго видео. След като се определи съответно фоликуларната пункция, вие ще бъдете инструктирани от координаторите ни по асистирана продукция да дойдете в точно определен ден и час в клиниката, като за целта се изисква да не сте приемала абсолютно нищо през устата, нито капка вода, нито тушичка храна същата сутрин. Съответно, когато постъпите в клиниката, ще бъдете настанени на втория етаж в операционния блок, не в операционната, но близо до операционния блок, където ще бъдете посрещнати от съответно медицински сестри или акушерки, които ще ви боснат, за да се вземе абокат, да се осигури венозен източник и ще се изчака времето за фоликуларната пункция, което много често точно определен час с цел оптимално съзряване на яйцеклетките. След като дойде часа, ще бъдете поканена от нашия персонал в помещението за фоликуларна пункция, където ще бъдете настанена на гинекологичен стол. Ще ви бъдат вързани съответно монитор за кръвно налягане, както и на пръста девайс за да мери вашата сатурация, да следим вашите витални показатели във всеки един момент. Лекаря, съответно, който ще извършва процедурата и дежурния в ембриобокса, или най-често който ще бъде вашия лекар, който следи стимулацията, ще пристигне в помещението, ще ви пита как сте и ще обсъдите финални детайли по стимулацията и по процедурата, преди съответно нашия анестезиолог да ви даде кратка венозна пойка, която е абсолютно напълно безопасна за вас. Ще заспите за няколко секунди, по времето на което доктора, който извършва процедурата под ултразвуков контрол с функционална игла, ще спира фоликуларната течност, която непосредствено след фоликуларната пункция, независимо дали в епроветки или в спринцовки, ще бъде предоставена в ембриобокса, където нашите ембриолози ще започнат да търсят съответно яйцеклетките и с специални инструменти да ги взимат и да ги поставят в отделно петри. Петри означава место, стъклено петри, малко като проветка, в която яйцеклетките съответно престояват известен период от време преди да бъдат оплодени. След като излезете от опойка, ще се чувствате леко замаяна, като много бързо ще се вземете и ще бъдете настанена в легло, където в рамките на час или два да си починете, може леко да си дремнете. Може да имате леки болки, може да имате кървене, което да бъде долу-умерено кървене, което се счита за нормално. След като съответно се почувствате по-добре, може да ви бъде назначена система, за да се хидратирате по-добре. Ще бъдете изписана от клиниката, където нашата препоръка и молба е да не шофирате. Съответно някой да ви вземе, може да е такси, може да е ваш близък и да не използвате градски транспорт. Вашия партньор, съответно, ако има такъв, ще е дал материал през това време в симулогична лаборатория, като неговата проба ще бъде обработена в симулогична лаборатория, качена в ембриобокса, за да може да бъде направено инвитро оплождането, което е няколко вида, за което ще има друго видео. Ако съответно нямате партньор, донора, който ще бъде в замразено състояние, ще бъде размразен и ще бъдат използвани сперматозоидите също за оплождане няколко часа по-късно, като е преминало технологичното време. След фоликуларната пункция нормално да имате болки и кървене, особено ако има голяма стимулация, нормално да имате болки, сериозни болки, чувство на тежест, чувство на пълнота в корема, които са нормални. Яжте повече белтъчна храна и дръжте контакт с координаторите по асистирана продукция и регистратурата всеки един момент, ако почувствате дискомфорт, но по принцип да имате дискомфорт и болки е нормално. Няколко дена по-късно, ако ще има ембриотрансфер, защото не винаги има ембриотрансфер, съответно, например, може да има индикация да няма ембриотрансфер, защото може да имате хиперстимулационен синдром или може да се изпълняват други процедури, като предимплантационен скрининг, за което отново ще имаме друго видео. Координаторите и ембриолозите ще ви поканят за ембриотрансфер, за което имаме видео, така че толкова по тази тема. Следвайте ни, стойте с нас.